Вече да спиш. Ще го слагаме да спи. Ето тук, ангелчето ще влезе през вратата. Отваряме. Гладен си? Добре, седни тук, докато ти донесем храна. Келнер, храна! Оп! Благодаря. Ето, къде да седне? Там? Така, на папка се. Отиваме да спим. Чакай. Първо до тоалетна. Сега ще влезем в тоалетната. Зъбките. Плюй. Благодаря. Нямаме легло. Трябва да нарисуваме легло. Супер. Чакай. Може ли и възглавничка да му сложим? Розова. Добре, поне да има розово сърчице. Отсти го с розово. Супер. Супер. Лягаме да спинкаме. Няма такова, няма одялце.